Здравейте хора, днес ще ви покажа всичките тези стотинки, които виждате на екраните ви. Започваме ето с тази. Значи тази е от Америка. $1. Само че е на стотинка. От тези са най-старите. И да преминем към... Че да фокусира. Фокусирай, бе. И тези 5 лева от Арабия, както виждате. Както виждате, тези са от Арабия. Тези са от... ето тези са... Чекайте да прочета какво пише. Тези са от Данамарк. Не знам защо има дупка, ама така. Тези също са от Америка. Чайте сега. Тези са $5 стари. А тези са 10 цента. И там се викат центи. Започваме с старото евро. Значи тези най-старите и хубави 50 цента като евро. Така. И тези 2 цента. И надявам се този клип да ви е бил полезен. Абонирайте се за канала. Ако ви е било интересно, пишете долу в коментарите за какво другия път да правим видео. За стотинки, за стари пари. Да, такива неща. И някакви класации да направим с вас. И искам да сме единствен маратон. И довиждане, абонирайте се за канала, поставете по един лайк и чао!